Добър вечер, уважаеми гости! За мен е изключително удоволствие да ви приветствам с добре дошли на красивата сватбена приказка на Хюлия и Денис. Виждам, че вече всички тръпнете в очакване да дадем старт на тази прекрасна сватба. Затова няма да губя повече вашето време. Само ще ви помоля всички заедно да станем на крака и с бурни аплодисменти тук при нас първо да посрещнем родителите на младоженеца и майката на булката. Най-щастливите и най-развълнувани родители тази нощ. Ето, че е време вашите аплодисменти така бурно да продължат и за прекрасните кумове на тази сватба. Уважаеми гости, можете ли още по-силно да аплодирате нашият развълнуван младоженец и неговата прекрасна сестричка? Силни аплодисменти! Имаме си младоженец, какво ни липсва? Разбира се, че тя. Дами и господа, ще помоля за вашите бурни аплодисменти за Хюлия, нашата щастлива булка, съпровождана от нейният татко. Има ли аплодисменти? Гости, може да седнете по местата си, но да не спирате да ми аплодирате. Уважаеми младоженци, от документите, които сте представили и по силата на закона, вие може да сключите граждански брак. Но за да бъде сключен брачният ви съюз, е необходимо още веднъж да потвърдите устно вашето съгласие, както пред мен, така и в присъствието на вашите кумове, родители и гости. Защото вашата венчанка е израз на съкровените ви чувства и желания. Тя е залог за доброто, с което сме закърмени. Не забравяйте това. Вие, Хюлия, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Денис? Да! Обичате ли сте да го обичате, уважавате и подкрепяте в общия ви път? Да! Аплодисменти за Лугана! Вие, Денис, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Хюлия? Разбира се, че да. Обичате ли сте да я обичате, уважавате и подкрепяте в общия ви път? Да. Аплодисменти за младоженеца! Кумовете, потвърждавате ли искреността на тяхното желание? Да. Ще попитам и кума. Да. Аплодисменти за кумовете! Хълката е символ на
на обед, който двама влюбени дават пред света и пред себе си. Пръстенът е знак на безкрайността, на вечната любов и семейната хармония. Носете го с чувство на нежност и преданост. Имаме ли аплодисменти за младоженците? Пожелание на Хюлия и Денис, червената лента, която свързва овалите на пръстените, ще бъде прерязана от кръстника с неговата благословия за вечна любов. Аплодисменти за кръстника! А сега, мило семейство, заповядайте да подпишете документа, двамата заедно. А ние може силно да ги аплодираме! По-силно, по-силно! Уважаеми кумове, заповядайте да потвърдите тяхното желание с подпис. Имаме ли аплодисменти за кумовете? И така, съгласно закона и обичая и в името на любовта и традицията, потвърждавам гражданския брак между Хюлия и Денис за сключен! Можете да целунете булката! По стара традиция, първият брачен документ се връчва на булката с пожелание да запази любовта и топлината в дома си. Заповядайте и честито! А на младоженеца ще пожелаем да бъде опора на тази, която днес свързва с него своето бъдеще и своите надежди. Честито и на вас! Уважаеми кумове, вие сте законни свидетели на бракосъчетанието. Бъдете и занапред добри приятели, а ако е нужно и добри съветници на малото семейство. Честито и на вас! И аз стани, момина мале, да си посрещнеш весела радост, да си поемеш сребърни чаши, че си отхранила хубаво чедо. Тя до вчера мъничка беше в люлка, а днес дъщеря ти е най-щастливата булка. И я излез и ти, момкова мале, да видиш какво добро иде. Твоето пораснало момче щастие ти носи на ръце. Син ти иде, мале, с нашица довежда, с бяла и чиста душа. Приеми я като твоя дъщеря. От хлябът майчин залъх от чупете и първият в солта
го потопете. А с вашата благословия наречете, тъй както хлябът не може без солта, така един без друг да не могат и вашите деца. И нека вторият залък да не поднесе смет, за да има в дома ти благополучие и берекет. Било е тъй от стари времена, традицията трябва да се спазва. Зато и пред кум не гази се вода. Това и поговорката го казва. И нека спитката той днес да провери, от двамата кой повече ще дава. Да разчупят те на две и две съдби, мирът и радостта да ги сплотява. Да ти помогна кръстник, аплодисменти за кръстника ще искаме. От по-силните, може ли от по-силните аплодисменти? Хайде, който отчупи по-голямото парче, той ще се раздава повече за семейството и както всички виждате, уважаеми гости, честа се пада на пълката! Така че тези аплодисменти са за нашата прекрасна Булка. Като пазител на семейното огнище, бащата на Булката символично ще го предаде в ръцете на младото семейство и ще им пожелае да го пазят и съхраняват, много да се обичат. Вземи този огън, млада невесто, и на него детски пелени да сушиш и вкусни гозби за съпруга си да приготвиш. А сега, уважаеми гости, време е за първата наздравица на младото семейство. Но за да се случи това, шампанското трябва да бъде отворено и то не от кононе, а от бащата на младоженеца! Силни аплодисменти за бащата на младоженеца, който развълнуван ще отвори нашето сватено шампанско, пипливо, пълно с много искри. Ето, че той вече е готов. Чудесно! Заповядайте, момичета, нека да не взмеем в чашите на младоженците и в чашите на кумовете. Аз ще помоля всички гости за едни бурни аплодисменти! Скъпи кумове, нека да пожелаем на младото семейство, така както е берливо шампанското, така берлив да бъде изпълнен и вашия семейен живот. С повече искри и съвсем леко да звучи. На здраве! Пийте с огромна обич един към друг. На здраве за младоженците и за техните кумове! Чудесни, подкрепени с много аплодисменти. Тук е момента да кажем на здраве и на всички гости и да благодарим, че уважихте младото семейство, които ще поканим на дансинга, на техния първи семейен танц. Ето защо ще имаме нужда от още аплодисменти!